Ето, аз ви снимам сега. Да, аз снимам панорамна снимка. Този град някога са живели други хора. Да. Много отдавна, преди хиляди години било това, да. Да, да. Ето парченцето, чух ли как стои в стената тук? Да. Ето ги. Виж какви стръмни стълби е имало. Ето, виждате ги, ето стоят в стената и като дойдат археолозите,